Здравейте! Аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Darling Charming, дъщеря на чаровния крал от Ever After High. Ето как изглежда нейното лице. Тя има сини очи, също така сенки в лилаво и синьо. И бледо-розово червило. На главата си има тази сребърна корона, също с перце, което е в розово. Косата и е руса с сини кичури, които са вързани ето така отзад. И един рус кичур пада отпред. Ето как изглежда нейната рокля. Нейната рокля е от ето този плат, който е сребърен и е като малко като броня. Също така отдолу на плата има ето този прозрачен син плат с орнаменти в синьо и розово, които са за врантулки. Ръкавите и са сини и са непрозрачни, с тъмно-сини за врантулки и с тези мрежички в розово на края. Тя носи тези еполети на своите рамене, също които образуват гердан и яка ето тук. И са в сребърно, също така носи ето този колан, който също има висулка по средата. Ето как изглеждат и нейните обувки. Те също са сребърни и с високо токче. Има орнаменти по тях, които изглеждат ето така. Тя също така идва с ето тази чанта. Идва така с този гребен. Също така стойка. И ето тази приказка, на която пише името й. Също така има нейната емблема, която е този меч. И сега ще ви задържа за малко там, където пише на български. И можете да натиснете на пауза и да си го прочетете. И ето как изглежда отпред и отзад. Ето как изглежда и нейната кутия. Фонът е като езеро. И тук е замъкът. Т.е. тяхното училище Ever After High. Тук има дупка, която е като ключ. И всъщност прилича като книга отстрани самата кутия. Има нейна рисунка. Също така пише Ever After High, дъщеря на чаровния крал. И също нейната емблема, която е този меч. Отзад пише, избери своето щастливо бъдеще и също така с включена приказка. Също така са показани Розабела, Мелоди и Дарлинг. И на български пише ето това. Ето как изглежда и прозрачната част на кутията. Има рисунка на Дарлинг,
тук пише, че тя е дъщеря на Чаровния крал отново и логото на Ever After High с новият фон, който е като тетрадка. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на кукли Ever After High може да посетите канала ми.